Днес ще ви покажа, може би най-любимия си инструмент с изкуствен интелект. Той е продукт на Google. Това означава, че можете лесно да го достъпите с акаунта си в Google, като напишете в браузъра Notebook LM Google.com. Този инструмент е различен от другите по това, че вие предоставяте източниците и ги организирате в тетрадки, така че той да работи само с тях. Това, разбира се, ползите от това са, че се намалява изключително много възможността от така наречените халюцинации, от които страдат другите AI инструменти, т.е. измисленето на невярна информация. Като учител вие не може да си позволите, разбира се, това да се случва във вашите часове. Затова искате да работите с надежна платформа, която да ви предоставя само информация, на която можете да разчитате. Начинът, по който се случва това, е следният. Даваме от тук да се създаде нова тетрадка. Само преди това проверете в настройките дали езикът, на който е зададено да предоставя информацията на LM е български. В случай, че искате да бъде български, разбира се, ако искате, на какъвто език предпочитате. Създаваме нова тетрадка и то веднага ни пита за източниците. Това е в основата на NotebookLM. Източниците, с които работи. Ние ще му предоставим няколко източника. Един от тях ще бъде едно опътване за проектно базирано обучение. И както виждате, в момента, в който сме го натиснали, то вече е изготвило кратко резюме, какво се съдържа в този документ, прочетено е и е обобщено за вас. Само че ние искаме да добавим още един източник. Това може да бъде, както виждате, тук имаме най-различни опции. Може да добавяте PDF, текст, аудио, снимки, картинки, Google Docs, Google Slides, вебсайт, адреси, клипчета в интернет или просто да копирам текст. Всичко разчита, всичко може да работи. Лимита на източниците е 50. Вероятно, трудно ще го достигнете. А тук има и опцията да откривате източници по темата, по която работите. Ние сега ще използваме един документ за климата и водите на Африка, който съм подготвила тук, и ще го копираме, ще го поставим като копиран текст. Картинките в случая не излизат, разбира се, но ако искате такъв с картинки, просто ги предоставете в PDF формат. NotebookLM прочита текста и вече е готов да работи с вашите източници. Тук може да слагате наредби, опътвания, каквото ви пожелае, проучвания, учебници, ако имате такива в PDF формат. В случая, тук долу, той ви предлага в тази опция, в тази част, от която се нарича чат, ви предлага опции за въпроси, с които да започнете. Ние обаче няма да ги използваме тях и ще му зададем следната задача. Направи план за проектно базирано обучение. Използвам случая да ви напомня, че на сайта на Преподаваме има много такива планове, които можете да използвате. Направени са професионално и можете да разчитате на тях винаги. Така, направи план за проектно базирано обучение за темата водите на АПК. И докато NotebookLM мисли, ще ви обърна само внимание на тази част тук, която се нарича студио. Тук са другите възможности, които са чудесни на платформата, за които обаче ще ви разкажа в друго видео, така че не забравяйте да се абонирате за канала Технологии за учители, за да не изпуснете тази интересна информация. И ето какво се стави изкуствения интелект. Много дълъг, много подробен план за проектно базирано обучение. То взима от опътването всички принципи на проектно базираното обучение и информацията в случая, която на нас ни трябва, продължителност 2-3 седмици, възрастова група, цели,
Както виждате, абсолютно всичко, етапи, първи етап, според принципите, които са описани в книгата, която сме му приложили. Това, което е най-важно, е, че за всяко твърдение в това, което е генерирало, има източници. Във всеки един момент вие можете да натиснете на тези източници и то ще ви покаже откъде е взело тази информация, така че няма нужда да се чудите вярно ли е, не е ли вярно и да го проверявате. NotebookLM е много ценен помощник за учителя. Ако искате да запазите това, което се е случило тук в чата, понеже то не се пази по подразбиране, просто най-долу трябва да му дадете да го запази като бележка и то ще се генерира тук и ще бъде запазено. Ако затворите програмата преди да сте го запазили, няма да го намерите следващия път, когато я отворите. Разбира се, може да добавите още източници, а за тези интересни функции тук ще ви разкажа друг път. До скоро!